Здравейте! Според мен добрият интериорен дизайнер трябва да съчетава в своите проекти стил, функционалност и уют. Той трябва да намери тази индивидуална концепция за своя клиент. Всички тези качества сме намерили в екстравагант дизайн. Ние работим вече дълги години с тях. Това не е първият проект. Николета и екипът изключително отговорно приемат работата си. Те бяха до нас от самата идея, през проектиране до реализация на пълния проект. Възложихме цялото изпълнение на екстравагант дизайн. Така имахме повече лично време за своите задачи, но бяхме сигурни, че всичко е под контрол. И вече няколко години работиме в това прекрасно място и пространство. Благодарим ви!